Здравейте хора! Това е моят канал, който ще качвам как модификации на телефон, на устройство на Redmi, защото това ми е телефона. Днес клипчето се казва как да си променим мелодията само на определен телефон. Влезаме в телефон, да отидем в любими, да отидем в скорости, да отидем в контакти. Винаги има тези три точки. Влизаме на настройки, отиваме на мелодии за контактите, добавяне на мелодия за контакта, избираме тук също, ако искаме от теми, ако искам от аудиофайлове, от музика и от Sounds. Да, и отиваме на Sounds, да кажем. Избираме това, натискаме ОК и вече е готово.